Здравейте! Вие сте с първата емисия на телевизия Глобус, а тя се осъществява благодарение на националната програма Успех за теб. Аз съм Вики и заедно с Даная ще ви представя на новостите в живота на Средно училище Васил Левски, град Гълъбово. Откъде идва името на нашата телевизия и повече за създаването на телевизионното лого ще ни разкаже Ками от 6 клас, която е победител в конкурса, обявен в кръжока Азбука на въображението, с ръководител госпожа Деляна Тонева, отново по национална програма Успех за теб. В логото, което нарисувах, са приятели буквите Т и В, като буквата В завършва с глобус. Реших да нарисувам глобус, защото предизвиква моя интересен към света около нас. Символизира успех и мъдрост, както и желание за нови приключения. Както знаете, преди няколко дни стартира ученическо радио Левски. За да споделят своите първи емоции днес, при нас са част от екипа на радиото. Водещият Вилян и неговия репортер Боби, заедно с техния тон режисьор Велев. Вили, какво е чувството да си радиоводещ? От какво идваше притеснението? Беше много интересно, много вълнуващо и много притеснително за това, че всичко ни е за първи път, среща с микрофон, правилния израз, всичко носи притеснение, но обещаваме да ставаме все по-добре. Боби, имаше ли затруднения при теб? Как прие това предизвикателство да си радиорепортер? За мен също беше притеснително, но ми достави удоволствие. Със сигурност ще помня тези вълнения. Благодарим ви за тази среща и силно се надяваме да не ни е последна. Пожелаваме ви много доволни слушатели. Сега да си поговорим за съхраняването на българските народни традиции. Те се предават от поколение на поколение и са една от най-важните характеристики на българската култура. Един от начините да се съхраняват българските традиции е чрез предаването им от родителите на децата, но още по-силна роля играе тази на учителя, който с огромен ентусиазъм се опитва да запали любовта на децата към народната песен и танц. Сега ви предлагаме да се пренесем зад кулисите на БНТ, където съвсем скоро певци и танцори от нашето училище имаха участие. Именно те са тези, които ни показват, че младото поколение все още обича българските народни ритми. Не, добри са. Идеално са. Деца, Чичо Владо ще гледа. Хора, аз съм Стефи и добре дошли в рубрика Време, която ще водя аз в телевизия Глобус. До края на месеца времето в Средно училище Васил Левски ще е променливо. Силни валежи и гръмотевици се очакват при оформянето на срочните оценки. През почивните дни ще преобладава ясно и слънчево време, подходящо за фитнес, лостове или излизане с приятели. Вечерите ще са тихи, дневните температури постоянно ще се повишават. В началото на февруари леко слънце се показва на хоризонта. Дишайте спокойно, няма двойки за срока. През втората седмица обаче в седмите курсове се задават леки и купести облаци. Просто един тест по история. Да се надяваме, че няма да има валежи от сълзи. Но в края на месеца се очакват бури и урагани. Слагайте шапките и залягайте над учебниците. Идват тестовете по география. Това е от мен. Надявам се да се слушате в съветите ми и да знаете, че само така ще успеете. Сега е време за рубрика Спорт. Довиждане и до нови срещи! Здравейте на всички обичащи спорта и на най-яките футболни запалянковци. Останете с нас, за да чуете най-важното от спорта в нашия град и по света.
Гълъбово ежегодно се провежда общински футболен турнир в зала Енергетик през месец февруари. Отборите на първо, второ и трето място получават парични награди, купа и факчета. Отделно най-добрият вратар, най-добрият нападател и най-проспериращият отбор се награждават с факчета. През лятото от 14 юни до 14 юли ще се проведе Европейското първенство по футбол. Домакин на турнира ще бъде Германия. Европейските първенства се провеждат веднъж на 4 години, като титлата тази година ще защитава Италия. Най-успешните отбори в историята на първенството са Испания и Германия, като всяка от тях е спечелила по 3 титли. Аз бях Тишо, а това бяха спортните новини на телевизия Глобус. За да ни разкажат за преживените емоции, днес при нас са Стефани и Ванина. Добре дошли в нашето студио. Надяваме се да се чувствате удобно. Иве, какви емоции предизвика в теб участието ти в предаването и денашенската музика по БНТ? Това изживяване предизвика в мен много емоции. Беше вълнуващо и леко притеснително. За мен беше важно да съм добре подготвена за първата си поява пред камерите, да бъда спокойна и уверена в себе си. Здравей, Стефи! Всички знаем колко много обичаш да танцуваш. Какво за теб са народните танци? Танците за мен са забавни и стимулиращи. Предоставят ми възможност за физическа активност и взаимодействие с моите съученици в една друга среда. Народните танци са начин за изразяване на красотата и елегантността на движенията, както и за изразяване на емоции и настроения. Най-голямо удоволствие изпитвам, когато след учебните часове посетя кръжовка на господин Стоянов. Благодарим ви, момичета, за гостуването и ви пожелаваме все същия ентусиазъм да се занимавате с българска народна музика. А сега нека всички се насладим заедно на изпълнението на Иванина с работен запис в БНТ 1. Каменова, Аделина, хайде! Отвори готови! 9! Движи се! Движи се! Усмихни се! Аделина, усмихни се! Супер! Виктория, давай зъбки! Още можеш! Добре, так имаш някакъв проблем. Плавно ръцете пускаш, плавно! Ма гледай, я просто като дърта. Усмивка! Плавно, плавно пускай! Посочвай! Айде усмивки! Усмивки, момичета!
емисия "Новини на телевизия Глобус". Пожелаваме ви спокойни дни и много сбъднати мечти. От нас, Виктория и Даная, до нови срещи! Оставаме ви в ръцете на Алекс и нейната рубрика "Любопитно по света и у нас". Добре дошли в най-култовата емисия "Любопитно с мен", Александра Василева. Днес съм ви подготвила интересни факти за училищата по света. Ученическите години са едни от най-запомнящите се в живота ни. Образованието е изключително важно навсякъде по света, но училищното обучение може да бъде много различно в различните страни. Може би, ако се запознаете с методите на обучение в различните държави, ще започнете да цените повече това, което сте имали. Или, напротив, ще ви се прииска да сте учили другаде. Ето няколко интересни факти за образованието и училищата по света, които ще ви накарат да погледнете по нов начин на представата си за училищната скамейка. Начално училище в Тибет се счита за най-високото в света. То се намира на 5373 метра над морска височина и е на 200 метра над базовия лагер на връх Джомолунгма, който светът познава като Еверест, най-високата точка на Земята. Чудите се, кое е най-старото училище в света? Аз ще ви дам отговора. Кралското училище в Кентърбъри, Англия, е най-старото в света. То е основано през 597 година преди новата ера. Днес обаче училището е модерно оборудвано и предлага най-съвременно образование. В Холандия пък всички деца тръгват на училище на 4-ти си рожден ден. Бангладеш има над 100 училища, намиращи се на лодки. Всяко от тях има достъп до интернет, библиотека и се захранва със слънчева енергия. Годишните наводнения в Бангладеш могат да нарушат учебния процес за стотиците хиляди студенти. В някои райони през дъждовния сезон, който трае от юли до октомври, пътищата стават непроходими, а водата в реките може да се покачи до 4 метра. Поради това са необходими и училищата на лодки. В отдалечените райони на Колумбия пък децата отиват на училище с кабинков лифт. Това е единствената форма на транспорт за тези, които живеят в отдалеченото село Лос Питос. Време е да ви разкажа за най-голямото и най-малкото училище в света. Слушайте! Най-голямото училище е Монтесори, училището в Лахнао, Индия. Повече от 32 000 ученици го посещават всеки ден. В училището има повече от 1000 класни стаи, 3700 компютри и се купуват хиляди канцеларски материали и книги годишно. В Торино, Италия, е открито най-малкото начално училище в света, състояща се от един ученик и един учител. Властите са се съгласили да пуснат училището, стига то да се посещава най-малко от един ученик. В Германия има училище във формата на бяла котка с мустаци. Нейните очи са прозорци, а децата влизат през устата й. Вътре училището е като всички останали, но има още една особеност. Опашката е пазалка. Децата в Япония сами отиват на училище, сами си почистват класните стаи и сервират обяд. В училищата няма персонал, който да чисти или да работи в столовата. Учениците в Китай получават най-много домашни света. Като цяло, младите хора прекарат около 14 часа на седмица на домашните си. Мисля, че е време да спрем да се оплакваме колко много ни натоварят нашите учители, нали? Франция има най-кратката учебна година, която трае от август до юни, но и най-дългият учебен ден. Учебният ден започва в 8:30 и завършва в 16:30, но 2 часа през деня са отредени за обедна почивка. А също така, децата във Франция ходят на училище 4 пъти седмично. Това беше от мен, Алекс. Надявам се, че ви е било любопитно и с нетърпение очаквате следващото ми включване. Чао от мен!
Цялото ли чета? Да. Която е победител в конкурса, обявен в кръжока Азбука на въображението, с ръководител госпожа Деляна Тонева, отново по национална програма "Успех за теб". Готов? В логото, което нарисувах, са преплетени буквите Т и В, като буквата В завършва с забрега. Готов? 1, 2, 3. Айде ти се говори. Думи? Да, думите. Аз не съм научил между другото. Видиш ли? И бе, какви емоции предизвика в теб участието си в предаването и нашенската музика по БНТ? Това изживяване беше... Правилният израз пред микрофона. Давай спокойно, спокойно направи. Готов съм? Това беше всичко, първата емисия. Готов съм? Това беше всичко от първите... И какво става, хора? Аз съм Стефи и добре дошли в днешното видео. Пей. Аз едно съм в YouTube, чек, стоп.